Продавали са плодове, хранителни стоки, облекло. Тук отдолу е снимката с детската градина. Ето, това е детската градина. Мисля, че са 27 деца в детската градина. Това са също деца от детската градина от училището. А сега последното родено дете в Палилула е било преди 9 години, през 2015 година. Ти ми каза да намерим снимки, когато сме били малки. Тогава мамо нямаше нищо с нищо. Кой ще те снима? От сватбата са ти Да. И майка от Липен и там седех. И на майка, баща и майка й има кошара горе пъстрина. И едно магаре и ме окачат на магарето и я чак до къде стигнем, до кошарата се на магарето. Това като беше малка ли? Да. Значи това са местностите, от които тръгва селото, така ли? Да. Това са ямите и черепните. От тук още от тракийско време край водата, там където се вижда една върба, в средата на нивата от тракийско време е имало 7 къщи. На 7 места различни са намерени грънци и те това му казват местността черепнич, защото има много керамика и стари парички от райките. Хората са били заселили тук в горната част на селото заради водата и са били 7 рода. И след това са местят в долната част покрай извора и там основават селото и покрай извора, покрай водата. Родовете все още са запазени, 7 рода са, като едни са се занимавали с скотовъдство, с земеделие, с търговия, с веселба и с производство на хляб и на метли. След това от тук, като се местят, слизат долу покрай извора и са разчитали на защитата на римляните, които са се били заселили в местността Гредо, в село Охрид. И самия град и римляните са имали няколко позиции. Едната позиция е била в града, другата е била тук на острата могила и при нападение наоколо са си подавали сигнали с факли, са запалвали, за да могат да дадат сигнал на Гредо и Гредо да предупреди на селото и селото да се измести към Сврачи долу нагоре, към Сврачи долу. От разкопки, когато са правили железопътната линия и шосето на селото, са намерени златни фрагменти, като пръстен, гривна, обеци и монети. Има легенда от старите хора, че от Гредо и местността Изворчицата долу на извора и отсреща към планината има тунел, през който тунел римляните, населяващите Гредо, при опасност минавали, са крили в тунела и са ходили на крепостта, която е на Сврачи долу, е имало укрепление и там са се крили от нашественици и хора, които са искали да ги нападнат. От тук е минавал римски път за Константинопол и са минавали кервани. Минавайки през Охрид и през Монтана, Фердинанд или Малък Удовица тогава, нали, са се отбивали тук на Палилула на извора и са си почивали, са си палили лули, са си правили биваци и затова е останало името Палилула и къде ще почиваме на Палилула и от тук селото получава името Палилула заради това,
това, че керваните са си правили тук биваци. Първите снимки, които мога да ви покажа, са след освобождението на България от турско робство. Селото има разцвет, има много занаячии, има хора, които идват, закупуват тук и правят воденица долу на извора. Тая воденица е белила брашно за цялата околия. След това друга фамилия от дяволците пък е развила търговия с земеделие и имала роби, които са работили. Това е Васил Христов Дяволски, е бил един от най-богатите хора в селото и всички почти са работили за него, за паничка мас или за трошия, зелени чушки или за... Тогава се е измерило брашното в сита или за едно сито брашно кукурузно, за да се направят просеник. След това идва новия строй. През 1946 година, 1942 сменя се строя, всичко става общ кооператив, взема се всичко за благото, разваля се ТКЗС-то, разваля се скотовъдството. Тук е имало тухларница, произвеждали са тухли и цигли за направата на къщите в Ракелов, Добруша, в Палилула. Местността е малко по-надолу тук, цегларниците, произвеждали са цигли. Също така са правили, в долната част до Бутуня са правили сурови тухли, као и слама са правили в кълъпи, са ги изпичали на лятно време на слънце и са правили кирпичени товари, къщи, фурни за печене, но това отминава и започва ТКЗС-то. В развитието на ТКЗС-то в Палилула е имало са отглеждали телета за огояване, крави, 3 стада с овце, гледали са пилета. След това е имало голяма зеленчукова градина, значи тази нива, която гледате тук, е била напоителна. Тук са отглеждали големи масиви с ягоди, лубеници и пъпеши. В долната част са гледали на селото и също е била напоителна система. Се е напоявало, са гледали пепер и домати. Цялата тази продукция е отивала за комбината Гаврил Генов в Бойчиновци. И тук са работили много хора, които са имали поминък и са отглеждали продукция, тук са работили. След 70-та година започва развитието на градовете. Там започват да се правят предприятия, да се строят апартаменти и младите мъже и тяхните семейства са поканени по един или по друг начин да се преместят в Врачанска околие, в Монтанска околие и младото население на Палилула след 70-та година, примерно това са били хора, които са родени 58 50-та година, се изместват и отиват да живеят и работят във Враца, Монтана, София, в Пловдив. В Пловдив са работили минно-геоложко и във Враца, и Монтана, и подова керамика в Пловдив. След това вече се прави подовата керамика в Монтана. Оттам започва опадъка на населените места, вече да няма хора и се закрива училището и детската градина. Иначе до този период в Палилула е имало детска градина, имало и училище. В по-ранни години, през 40-те години, са ходили на училище в Охрид, Пеш, през Бръвта. След това до 70-89 година са ходили на училище с автобуси на Бойчиновци, тъй като вече училището в Палилула е било закрито и няма училище. Аз я ме прие, що ми беше дипломата с отличен. Това е в икономическия, а преди да идеш в икономическия, тук ли учи? Или в Охрид? До 4-то отделение тук. Първо, второ, бехме първо и второ, трето и четвърто. По първо бехме 4 човека и они са умрели само. Я останах. У Охрид, там водихме пеша, минавахме през Бутунята
Кога дойде барата, одихме на Бойчиновци, че иначе не мога минеме. А по пряк път ли ходехте? По шосето. По шосето ли ходехте на училище? Не, тук за Охрид преко. През Бръвта. През Огоста, не Огоста, а Бутунята, имаше бръв, ама като дойде барата, отнесе. Отнесе ли я? Отнесе. И тогава водехме на Бойчиновци. Нищо не съм садила, но що не мога. И тикви, и уни, и сена. Какво може? Ма като отнесе връвта и после всеки път се прави наново след отнасянето, така ли? Да, после на нова права. Вяра, с кой учиш? Сестра ти. С Кула, с Василка Нарикови, къде учиме. С Точо? Точо. Уни много са тия. Тяхният набор са много. Да. Ма и те са минавали през Бръвта. И всички. И на 8 години започнах тук първи клас. Нашето основно училище, Свети Кирил и Методий. В нашия клас бехме 4 дечица. Аз и моята приятелка Николинка и един Петко и Георги. 4 човек. Деца. Аз сме учили 4-те класа, първи, втори, трети, четвърти в една класна стая. И как учехте? Ами така, всеки си е седнал на чина и учителя мине при първи клас, даде им занимание какво да правят, да пишат или да учат. Мине при втори клас, при трети, при четвърти. Най-много дай мало по 4, по 5, 6 деца, много редко тия 46-та година, мисля, че беха повече. 6 деца, иначе бехме 4-5 в клас. И така учителя от клас на клас и занимаваше всичките. И след това? И след това, като завърших, ходех тъмно-синя престилка с бяла екичка, турбичка шита от домашно платно, старо платно, мастилничката крепа, така да не се разсипе да ми олея учебниците и тетрадките. И така ходех на училище, тук до 4-ти клас. И вече 5-ти, 6-ти, 7-ми клас в село Охрид. Тук имаше дървен мост през река Бутуня и през моста минавахме по всеко време, нали. Освен когато вълът дъждове, прииде реката, отнесе моста и минавахме по моста на Охрид, той по-голем, по-стабилен. Там обикаляхме през селото и ходехме на училище. Налагало се по 2 пъти да ходиме на ден, някой път отряден сбор, дружинен сбор, нещо друго занимание и сме ходили по 2 пъти. Върнем се на обед, обедваме, учиме си дом, уроците и пак отиваме на такива извънкласни занимания. И така. Пеша ходите? Пеша. И не е имало кой да рине сняг, не е имало нищо. А зимата снег колкото мен. Много снег. И вие малки с турбичките, с чантите? Да, ние вече с чанти имахме чанти. И гумените бутушки, гумени галошки. Беше беднотия много. Аз какво съм правила за бомбони, свием едно еченце от полага, идем при кръчмата тук при Чичо, на Ванка, при баща и Чичо Панко. И речем, Чичо Панко, може ли за едно пликче бомбони? Он го пусне на халката и ми даде едно пликче и аз си го сложим от джоба и си смучам. И съм си правила и дом бомбони с олио, прегорело и захар, така, много беднотия. Паста, боза, такива работи, това е чуждо за мен. Да, изобщо не съм виждала. Кога отидох да уча в Монтана тогава? Дойде съпруга ми тук да ме види и то старец ни запозна. И Тошко вика, ако искаш, тръгвай, повече няма да иде. И тръгнахме на влака и там се бе събрали всичките младежи. Все да викат ио. Ние се окачихме и стигнахме до Мърчево. А от Мърчево до Владимиро трябва пеша да ходим. И тръгнахме пеша. Мене ме срам да се фанем по-драка с него. А он така и така. И одиме. И там на край село ни посрещна деверни. И ни заведени там бе приготвили да мажем с мед вратите.
И я намазах смет. И един старец стои така, ни викат, ще му викаш татко. И аз си мисля на този старец да викам татко. А този старец е осиновил свекър. И с колко имота имал всичко, но не му отдал. И така, докъде починаха, се съм му викал татко, а на бабичката Нанка. И там седехме докъде си направихме у Монтана апартамент и там се преселихме. А сватба правихте ли? О, да. Тая снимка, където ми показа. Я разкажи за сватбата. Сватбата, музика там от Купя, от двора, направили такова. Това си ти на твоята сватба. Да. Посред двора направили къде да седат хората да едат. А наши отвалила дойдо с каруца, коне с каруца и там присъства на сватбата. Вашите идват от тук с коне, с каруца. Каруца. И тогава къде е имало рейсови такова? Коя година беше това? 58. 58 година ти се ожени във Владимирово. Да. После се роди Людмилка, после Димо и она учеше и пееше у хор, свиреше на акордеон, имаше там музика. Това във Владимирово ли? Владимирово. После завърши математическата и инженер, сега инженер. И е в Париж. И вика, те това, мамо да еде. Таско викам, какво ще еде, он му се отяло всичко по воеван. И те така. Такъв живот сме изкарали много добър с него. Това ти ли си? С него вече се живееме много, откъде дойдохме тук с децата, ама Коя година тая нова къща направихте? 66. Ма после вече ти почна малко. 66-та с детето дойдохме второто тук. 66-та, 25 ноември, след 25 за нова година бехме тук. И вече всичко си оправи. И вече се оправи. Той в маслената работи, аз с двете деца, 12 шилигарка горе, вода децата, летото нагоре, връщам ги. С них само и само. Нема детска градина, нема детска ясла, нема нищо. Нема ли детска градина? Немаше нищо. Те така съм ги водила се с мене брего нагоре, гледам 200 шилет, връщам се, па излизам, дойдат смески, имаше един от Ерден. О, шоколадовата невеста иде с двете деца. Кой ще й помогне да прегне воловете? Там бехме 12 жени, гледахме 12 кошари имаше с шилет. В Ерден? Далее. От Ерден имаше човека, се казваше, не помня го въобще. А къде е била? Кошарата е тук. На сърцето отгоре. Стопанството къде е. 12 кошари беха там. И се старци, и аз с них. Тук имаше една комшика, баба Петра, и аз с нея. Одех, че ма страх от плъхове, от мишки, а то сток. Там при зеерето има и животни такива. И гледахте за износ, така ли? За износ, за Италия, да, всичко маркирано, направиме ги текат там, а са трупчета. А сега да идем, не може да намерите основите, няма да се виждат те стопанства. Няма. Така е. По чудо беше. А това христана ли е? Живот голем.
Труден много живот. Нали? Много труден живот. Живели сте труден живот. Много Да, труден. дядо ти с Докъде дядо се сестра създехме сестра. тук и зимите беха лоши, баща ми ще мине оттам, ще докара, ще ни донесе каца. Кацата ще сложи въглища, зимата няма с какво да прекараме. Къде са цекли с него, са деяли мартаци, греди, са ги сложили от една стания, от другата спиме. Това те докато така правихте сме къщата. изкарали. Да, откак влезнахме тук, така сме се греяли. Баба ти Евана дойде оттам. Топло ли ви е, дечица? Не, къде е топло, къде не? Ще докарат камион с цигли да правим стопанска сграда отзаде. Таско вика, мъжа ми, ще дойде кореецо да помага. Направила ли си нещо да го почерпим? Викам, има. Отидохме да стоварваме циглите. Кога дойдох, сино ми и дъщеря ми, такава маса имаше голема горе, у спалната сега, къде е. Къса си играли на масата, така са заспали, като двете козлета се бият. Те така ги затекохме. Кореецо са кръстил и се натасково набор. И вика, Боже, Господи, реко, ете така ги гледам, какво да направя? Те такава майка съм. Кажи, какво си чувал да направиш къщата? Телета, крави, овци, Цял шилета. живот после, да. После цял Да, живот ето са тук- животни, по 2 свине майки, 4 телета за огояване, 3000 пилета, крави 4 за доене. Тия 3000 пилета, къде ги гледаш? Отзаде сега Ива знае, доскоро беше Него постройката, ние бутнахме, че вече падна, даде материално на негова братовчетка. Не иска ми каза нищо, знам какво се гледа, сино и гледа, каза сега да прави какво иска. Подарявам ти гуми, всичко ти подарявам. По 100 шилета сме гледали. А отделно 8 декара царевица, 2 декара слънчоглед, жито 6 декара, лозе 1 декар, градина, бустан и деца. После са навъдеят внуци, 4 внуци, Правнуци. Правнуци имаш. сега имам 7 правнуци. 7 правнуци ли имаш? И 6 женски и едно мъжко. Идеме на Бустано, бабо, ние отиваме на Бустано. Добре, кога се върна, Анелия врати кръпата, пощили телевизора, яко и играят колко можат. Врати това кръпата и водат хорото отвънка. Бе ми кротки, децата с мене съм ги водила, горе сме гледали ягоди, цялата градина беше с ягоди. Кой беше капитан от всичките? Тук ли? Да. Бай Колю. Ох, тежък Той е много починал. живот изкарахме, Можеш да го покажеш? труден Да го живот. покажеш. Безучил. Я ни разкажи за футбола. Футбола беше добър, докато имаше управа в футбола. А и ние отдаме с корен. Прегнеме воловата, кравите и ще му обучим да играме футбол. Клещело, Крумшин, Мадан. Тук те има на снимката. Да. Играла. И кой щеше да стреля, кой води пистолет да те стреля тук? Кмето удерда. Не Така да знам ме коя стреля. година беше, ама не знам какво се скара и извади пистолет. Свекър ми се пушти пред него. Какво става? Дай да се разбереме. Да, коя година? 65. Да. В Ракево го носите или? Те идваха тук. Идваха тук. Идваха направо на место, после го събираха окула, нали, прегорът крави едно друго и вече по-малко и вика, айде ще ги събирате като пункт някъде. Викам, мен ма нема постоянно, ама кога ма нема ще идеме за Царевица, знаят ключ къде е, дойдат, взимат, заминават, мерят, не ме интересува. Я оставам млекото, те ви го мерете, поискате, правете. Ти си гледаше през цялото време някакви животни. И сега Не гледат. сме спирали. Сега гледаме фазани. Сега имат кокошки, зайце. Кокошки, зайците. 100 зайци. 100 зайци ли си гледал? Да. Мани. Много. Гълъбе сега, пилета, кокошки, Фазани. фазани. Имаш фазани. Вече ги пусна. Виж връбчета. Не мога да седи метало. Да, аз Абе, я не мога да пипам нищо, не мога работа нищо. Ама благодарение на нея.